Здравейте, ми мои, отново е сряда и както всяка сряда, така и тази се опитвам да ви покажа една нова игришка, а днес на моето и на вашето внимание имаме Precinct. В превод участъка. В тази игра ние сме в ролята на Ник Кордел, младши полицай, който тепърва ще започне да работи в участъка и тък му е свършил в полицейската академия. Покрай своята работа обаче ще трябва да разбере каква е връзката или какво се е случило с баща му, който е починал и какви са да разясни повече нещата около неговата мистериозна смърт. Игришката все още е демо, като се очаква да излезе към края на годината. Т.е. съвсем скоро, може би до няколко седмици, месеци, дай може да излезе играта. Защо ви грабна вниманието? Защото ще видите сами, че много напомня на старите GTA 2, GTA 1, но още по-интересното е, че се развива в 1980, т.е. карват ни в един свят преди доста време, без повече да се бавя, без повече да говоря празни приказки, цъкаме Play Game и хубавото е, че мога да играем с джойстик, така че цъкаме Play Game и ви пожелавам приятно гледане. New Game Confirm. Айде! Графиката е много яка, по съвсем наистина ще има много неща, ще могат да се карат хеликоптери, ще могат да се карат коли, много е яка, ще видите, мен много ми хареса. Веднага ми грабна вниманието в момента, в който я видях. Надявам се на вас да ви хареса. Пожелавам ви приятно гледане. Реалфа, Work in Progress. Преалфа, да. Има много яка музика и е направена наистина по един начин, който така си спомням преди години. Точно GTA 2 вайб. Много е интересно. Графиката, нещо, което не сме виждали, но пак е някакъв симулатор, от гледна точка на полицейските симулатори и в същото време има някаква готина история, но ще видим когато излезе цялата... Добре дошли в Аверно Сити. Може да изглежда спокойно, но повярвайте ми, разлошено е до костите. Оттам идвам. Положили сме клетва да пазиме града. Има и лоши и добри. И ние, които балансираме на ръба на ножа. Но губим този бой. Тази борба. Много яко започва. Not all of Averno's finest that fine. We got our fair share of rot too. What good is an oath of honor if you got no honor to betray? But me, I believe in the badge. I believe in the badge. Вярвам в Тежката. And hey, some days the good guys come out on top. But most days not so much. All the while the fight rages on. The lucky ones get a flag and a plaque. The unlucky ones get a flag and a 21-gun salute. Why do we do it? Truth is, for some of us it's all we know. But for others, it's in our blood. За другия просто в кръвта ни. Участъкът. Много дълбоко така влиза играта. Много ми харесва. Надявам се наистина да излезе цялата игра и може би ще пробваме някакъв стрим. Ще разберем. Chandler says you're covering downtown. Keep them peeled. These guys are no joke. You got a bus? All right, I know you're dying to get out there. Can't wait. But before you all charge into the blue, I want to introduce you to our newest tender lamb fresh out of the academy. Bah! Where's Bo Peep when you need her? Yeah, I could tell you where she was last night. This officer graduated from the academy at the top of his class. Yeah, that'll also get you a cup of coffee. And Nick Cordell Jr. What? No way. Will obviously have some big shoes to fill. Jesus, what the... Seriously? They assigned him here? Kowalski, if I may, I don't have to tell anyone here about the late Chief Cordell, his stellar record, the respect you had for him, his untimely death. I especially don't have to tell Recruit Officer Cordell, who's lived with it every day of the last 5 years. But there is one thing I do want to remind you of. Every single one of you took an oath to protect this city, its residents, and your fellow brothers in blue. That's what matters. I don't care what your last name is, who your daddy was, or who you hang out with on your day off. Добре бе, шефе, по-спокойно. Our worth comes from what we do, not who we know.
Добре. I want you to welcome Officer Cordell, but I'm not asking you to take it easy on him. On it. Or hard on him. He's a cop. Just like you. Just like me. We're the ones out there making the hard Единствените, които правят choices. And those choices трудните are what избори. make us who we are. And Cordell, you're gonna have to learn the streets and the precinct the same way these mooks did. Are we clear? Yes, Roger. sir. Yes, sir. Crystal, Това сме ние, бе. Absolutely, sir. Thank you, officers. Lodge Commander. Appreciated, Chief. Sergeant Kelly, Yeah, boss? the rook's with you. I pulled the last one. Why do you think I'm giving you this one? Because I did something in a past life? You did something. Спокойно, бе. I'll alert the media. Спокойно, ще бъдем най-добре Let's отряд. get out there and make Averno City proud. Айде. Yes, ma'am. Time to pound pavement. Come on, Rook. Let's go for a drive. Това ще ни е партньора. Това ли сме ние? Това сме ние, братле. Ние сме били някаква оперативка. Много ми харесва графиката и начина, по който всичко е направено, как бягаме Wanna go с... catch some bad guys? Как да не? Аз за това съм дошъл. Идвам да хвана лошите. Къде? Много е смути управлението на Welcome to автомобилите. the ACPD, Много kid. яко. Time for our first mission. Sustenance. But, you can drive. My hip's been acting up lately. Oh, and, don't worry about the fellas. They like to act tough, but that's just because they don't have my natural good looks and winning personality. Добре. Айде, дайте да видя. Те графиката направо е... Не мога да приближаваме, нямаме такова нещо, но мога да изкарам пистолета, бе. Какво е това? Пистолет ли изкарах? Мога да се прицелвам. Много е яко. Не знам, много ми хареса. Аз ме грабна още от момента, в който я видях. Така, Accelerate, имаме Brake, Steer, Handbrake, никър. Това, добре. I bet you learn all kinds of fancy driving at the academy, but for now, let's just take it slow and steady. Don't want to scratch the paint job on На червено минавам. Тръгвам, братле, на първия си ден, тръгвам на червено. There's a parking bay there. Айде да ходим в Chinatown. Съжалявам. Дърпам ръчни. Мога ли да мина червено? Ще има ли проблем? Няма проблем. Няма проблем, защото аз съм закона. Аз съм над закона. Даже мисля да паркирам. Good job, rookie. Time for some chow. Няма проблем. Това какво е? Ще хапнеме, така ли? Гъвате. Tube steak. Breakfast of champions. How'd you take yours, kid? Everything but the dog. Само с кетчуп. Just ketchup. Clean and simple, huh? I like that. What's the damage, Fareed? Leo, my friend. For you, no charge. Fareed, you old softy. You earn that tip every time, don't you? Breathe it in, kid. Best part of the day. Besides, you can't patrol on an empty stomach. Гладна мечка в You горона know, играе. your old man liked his dogs too. Of course you do. We came up to the academy together. Took different paths when we got Значи on the той е force, бил though. и той може да стане He wasn't полицай. gonna let Той anything продава get in his way. хот-дотците. And me, well, let's just say, water finds its level, and my level is Easy mode. Easy mode. Добре, да не го занимават много. Armed robbery. Enter your patrol. Бързо. Christ on a crutch. Another beautiful moment ruined. Oh, Давай. well. That's When what the reporting to pen an is for, emergency, right? activate your lights and siren. This will alert. Добре. Central, Давай, пускам this is сирените. 94, responding code Цял... 3. Мечтая за този момент. Okay, kid. You wanted the real deal? This is it. Дръжте се, братле, идвам. Пристигаме. С полицейската кола. Мърдете се от пътя. Разчистете. Никой да не мърда. Полиция. Стоп. Въоръжен обир на банката. Аз съм. Имаме 32 секунди. Вие не виждате под камерата, че трябва да реагираме на сигнала. Но аз идвам тук. Бъди пистолет. Добре. Aim L2, shoot while aiming, reload, enter cover, така, окей. Enter cover. Даже забравих кое копче. Now remember,
They get one Готови се момчета warning. да ги разсипаме. If they don't throw them down, we take them down. Get ready. Къде са? Police! Къде са? Drop your weapon! Hold on. Doesn't look like they're going to give us a choice. О, шит! О, шит! Чай да презаредя. Оп, един долу. Следващи. И това долу. Средата, бъде. Добре. Айде, оправихме. Мога ли да дойда да проверя? Някой жив има ли? Какво стана? Бри Букман на ACTV. Колкото небето. Братле, много е яко. There's movement at the back of the building. More criminals coming out. They're boarding a vehicle. It's a dark van and it... Oh my goodness! Keep it tuned to ACTV, folks. Looks like we're in for a police pursuit. О, не. Добре, тръгваме. Аз ли съм? А мога ли да взема? Чакай. Давай. Колега, дръпнете си тук, пречите на разследването. Това не е във вашата... What? Call for backup when you need it. Support tokens, така. R1 request support. Нищо не разбрах. Ела тук. Не знам какво... това са... Аха, чакай. Спайк стрип. Чакай. Ще завър... Voice order. Чакай. Моля да ги блъсна. Аз ще отивам, чакай. Братле, застреляхме го от колата. Пюп. А мога ли да излезна от колата? Cover body. В чувал ги слага, братле! А то мога ли? Чакай, не бе, защо? Братле, то къде умря тук на това? Чакай да не гледат хората. 84 to Central. We got a 10:15. Pursuit has been terminated. Copy that, 84. All units stand down. I repeat, stand down. Но съм си пукнал гумите, знаете ли? Not everyone handles a pursuit like that on their first day. Да, пукнали сме си гумите. Левите ми гуми тук минах през това. Вижте, пукнати са. Мога да си пукаме гумите в тези шипове, които им казах да слота. Ужас! Първи работен ден направо ето тащата. А мога ли си говоря с някакви хора? Я да видя. Мога ли да им кажа нещо? Лични карти за проверка. Стопен триск, да се не изната вела. Добре. Дайте да влезем. С кой ще ни запознае? На първи ми работен ден обер на банка и убивам 3 човека. Корал, копале съм. Къде трябва да отиваме сега? То ще влиза с пистолета, бе. Защо влиза с пистолета така, бе? Гледай, как върви. Защо, бе, мате? Никой да не мърда! Успокойте се. Това какво е? Evidence. Mean Gene? What's today's major malfunction? Oh, the usual. Misfiled evidence, sloppy dockets, illegible handwriting, contaminated evidence. I'm surprised some of your friends here made it out of grade school. Cordell, meet Eugene, our evidence guy. Той е там, където са Kelly try the old "you drive my hip hurts" routine on you yet? Hey! Thought so. He doesn't tend to lift a finger unless there's a gun drawn or a chance he might get pizza. Anyway, my job's to know where everything is, which basically means tracking down whatever you humps misfile, mislabel, or otherwise misplace. Добре. Yeah, we do our best. Oh, I'm well aware of this unit's limitations. Anyway,
When you collect any evidence, you come see me. Добре. I'll make sure it's safe. Добре. You're a peach, Gene. Never change. Wasn't planning on it. All right, kid. You did good today. But that won't mean a fart in a windstorm tomorrow. I'm out of here. I'll see you in the morning. Добре. Unless I die in my sleep. God, that sounds pretty good, doesn't it? Ще си видим утре, викам, Звенко не пукна докато спа. Enter your shift at your desk. What? Имам си бюро ли, бе? End shift. Приключваме си смяната. Адската. Много е яко. Много ме кефи, аз не мога да спа да играя. 15 минутки. Ама колата ще се оправи ли сама или трябва да я карам някъде на ремонт? Нямам никой представа. Пак ли има брифинг? Morning, Cordell. Добро утро. Tidy work yesterday. Да. Keep that up and you'll be leaving Kelly in the dust before he even has time to retire. Love you too, Kowalski. I know we dropped you right into the thick of it on your first day, but fundamentals are important too. What she means to say is that parking tickets are how the city pays the bills. Come on, Kelly, you know that Ще isn't ходим true. да This city проверяваме за hasn't paid неправилно its bills паркиране на in автомобили. years. Стига. Regardless, today is going to be about old-fashioned police work. You're going to walk a beat and maybe straighten out a little bit of this bent old city. Добре. Окей. Това ли? Айде. Check your handbook for the violations to look out for. Хендбук. Как? Open Handbook. Как да... Violations. Добре, къде да видим? Къде са ми? Аха. ОМГ. Shift locks. Introducing incidents. Officer Handbook. Добре. Introduction. Така. Violations. Other actions. You may call EMC. Resistant Force, Non-Lethal Force, ОМГ. Виж колко неща има тук да... Майко... Crimes. Additional actions. Аха! Authorized Force, Non-Lethal Force. Така. Mandatory Actions. Resolve, Arrest, Escort, Call Escort Unit. Check ID, Resistant Suspect, Search as така. Order Suspect to Surrender. Така. Assault. Това е при... Обир. Това е при нападение. Нападение на офицер. Това са неща, които ние трябва да спазваме, докато си вършим работата, което означава, че трябва да обръщаме много внимание в каква ситуация се намираме, за да знаем как да реагираме. Атаки на офицер. Unarmed. Resolve, Arrest, Escort, Restrain Suspect. Check ID. Бъргари. Тук има автокражби. Drug Deals. Това всичко трябва да го знаем ли, бе? Никога нямаше. Никога няма да го научи това нещо. Брат, брутално. Добре, дайте да видим. Айде ходим да поработим малко. Leave the... Добре. Nobody... Така. There are 6 types of parking violations. Има 6 вида на нарушение на паркирането. Obstructing на fire hydrant, т.е. ако е спрял пред някакъв кран на пожарната. Opposite the flow of traffic, на срещното ако е спрял, твърде близо до пешеходна пътека, на пешеходна пътека, on the sidewalk, на тротуара, в no parking зона и в паркинг, където имат този часовник към му е спрял времето. Добре. Айде, къде тръгваме? Let's go find some parking violations. Айде. Пеша може ли? There are 6 different parking violations to look for. Blocking a hydrant, parking in the opposite direction. Днеска няма да караме, те ли ще вървим? Too close to a crossing or on the sidewalk. Oh, and of course, parking in the no parking zone. Oh, and don't forget expired parking meters. Just be sure a vehicle is parked illegally before issuing a ticket. Графиката направо е много яка, много Here's one. Ето го, Can you see what parking violation this bozo is committing? Да, виждам. Ето. А сега какво трябва да направим? Hold parking violation. Ей това? Good job. The handbook shows all the violation types. Come on, let's check some parking meters. Айде. По-бързо. Айде. People are allowed to use parking bays until the meter expires. When you inspect the meter, 0 minutes remaining means it is expired.
it's worth checking the meters at bays that are in use. There's a lot of people who don't like to pay their dues these days. Аха, той има 4 часа. Оп, expired. Айде, бат, изгоря моето. Give him a ticket. Изгоря. Айде, метърик. Hey, you're getting the hang of this ticketing. Аз съм от тези най-неприятните. Де да си спрял някъде, братле, и после се връщаш, има летната бележка 50 лея глава. А те реално защо свети и червено, то даже не е нужно да ги гледаме. You could be issuing parking tickets one minute and chasing an armed thug the next. My advice, be prepared for anything. Да, точно така. Тук даже виждам още един, където е спрял на ръба. На тротуара. Веднага. Старши! Айде, старши. No parking too close on sidewalk. Супер. Айде, следващи. А тук какво мога да правя? Кой мога да се обаждам? Got eyes on a vandal. Go handle it, kid. What? Central be advised of property vandalism in our vicinity. Each crime you deal with will be assigned a level of authorized force. Тоест, всяко престъпление ще трябва да се справяме с такава съответната сила или как го по съответния начин, който не трябва да надвишава, т.е. не трябва да има полицейски произвол. No force, restraining force, no lethal, не смъртоносна и смъртоносна така. Добре, окей. Я стоя, бе. Я горе ръцете. Какво правиш тук? Я да не мърдаш. Я си дай личната карта. Кой те прати тук? Мога да прибера пистолет. Я ела тук. Какво правиш тук? Я дай тук отзад бели за ръцете. Ръцете за тила. Айде. Interaction. Resolve. Чакай, бе. Ама началник, какво да направя? То трябваше да го разпитаме. Let go. Don't let them go. You need to issue a fine. Глоба трябва да му. Добре, бе, откъде да знам, бе, ми кажи ми. Excellent. That handbook will help you stick to the rules. Аха, добре, т.е. значи трябва наистина да знаем какво точно се случва. То пише графити и рисуваш. Окей. Оставам аз сега. Аха, добре. That said, some criminals like to try their luck. They might throw a few punches, or they might take off. Both of those are arrestable offenses. Добре. Even if the initial crime only warrants a fine. Once a perp commits an arrestable crime, you gotta make the arrest. Добре. Я ела тука. Ей! Control 1039 in progress. Воу! Ево едно, ма чакай. Select button. Accept. Как да го ударя? Чакай, бе, той ще ме прибие. Аха, така. Check your authorized force. Аха. Какво правиш, бе? То директно му слагам белезистите и директно. Веднага го арестувам, не мога така. Чакай сега. Арест. Call an escort unit to take our suspect to the precinct. Как? Откъде да се обадя? Handbook. Arrested suspect must be escorted to the precinct and be proceeded to the front desk. You may either escort them yourself or call an escort unit. Как да извикам? Other actions. Има ли тук? Добре, да отида да викна тук. Как да викна? Call the escort for the... Аха! Ще дойде ли някой? Това окей ли? Те ще дойдат си го приберат. Имаме и тизър ли, бе? Let's walk back to the station, but keep our eyes peeled. Добре. Ето идва тук момчета. Момчета! Предавам ви тук това е някаква мадама ли? Бързо. Къде са? Къде са? Какво става?
А, той тръгна да бяга ли? Я ти изра да пусна аз. Къде е то? Ява тука. Ле, то къде се качи? Аз се чувствам като лошо момчета, братле. А мога ли да скоча? Що не мога? What? Hey, you! You just gonna leave him there like that? Кажи ми как да скоча. Hey! Аз не знам как да се кача. Може би само напред? Айде! Как скача той, бе? Alright, that's enough. Как да скоча, бе? Don't make it worse for yourself. То може да се убие да прескача. Добре. Ява тука. Що бягаш? Я те арестувам. Я те видя. Що бягаш? Що бягаш? Защото като видях го се изплаших. Ма що бягаш? Айде. Might as well escort this brain box ourselves. Ескорт с... Айде. You got this, kid? Идваш ли? Къде бягаш? И почваш да бегаш, мате. Не знаеш. Не мога, няма къде да отидеш. Държиш тук, дясно сме. Пази си главата. Stay close to Кели. А Кели ще дойде ли? Чакай, бе. Ние не го вкарваме през предния вход. Отзад ли някъде? Аре, бе, Кели. Ела тук да... той Кели вече... Бате, няма значение. Тук ще го вкараме от задния двор. Здравейте, момчета. Карам ви тук, то ще го ушамариме след малко. Докъде трябва да го закарам? Къде ми е... Ей тук в килията. Веднага. Стоп ескортинг. Няма да стоп. Ей тук. Добър ден. Карам ви тук то. Айде. Влизай вътре. Тук ще стоиш. Белезниците. Няма те пускам. Чао. Бълг съспекто фронт деск. Чакай, то ми пише, елате. Колко истинско, въртле. Ескорт. Ела тук. Ела, трябва да отиваме до рецепцията. Нов съм нов, не знам къде отивам. Чакай, от тук мога ли да мина? То ми свети. Ела те запознава тук с колегите. Момчета, фаля готова да бойди с някакви работи. Ако обичате. Как се казва? Рене. Лош път си избрал моето момче. Я се подспиши тук. Ник Кордел. Айде. Закарай го там. И повече да не съм те видял да правиш такива неща. Enter your shift at the desk. Окей. Тук мога си мина вече да си влезна. Мате нова кеф играта. Но определено иска свикване, иска да влезете вътре в играта, да наистина добре, харесва ми. Много ми харесва. Даже. Не знам колко е дълго демото, ще поиграем 30-40 минути или колкото ни позволя. Report the Chief's Office. Къде е това? Къде е шефа? Е тук. In any case, we're going to need to keep this quiet, even here in the shop. This is not for Те са някакви детективи, а ние сме обикновени полицаи. Ние дали ще станем детектив? Come in. I want you to meet detectives Lee and Ferreira, top investigators working the organized crime beat. Heard about your baptism by fire at the bank the other day. Yeah, log 200 more like that and you'll be a real Averno cop. I don't know, look at him. I think he's got it in his bones. It's good to meet you, Cordell. Your pop was one of my heroes. That'll be all, gentlemen. So, Cordell, it seems your work at the bank the other day turned up a promising lead. Вчера колко билети написах, колко тикети написах, ако знаеш, началник, съсипах ги. Направо муха да бръмне и ще неправилно само да е каснала някъде и веднага ще пише фиш. Tactical paid him a visit a few minutes ago, but it seems he was tipped off. As soon as they breached, he sped off out the back. We're scrambling an aerial unit to track the vehicle now. Добре. Excuse me, sir. Bird is fueled, ready for wheels up in 2. Martinez, this is Officer Cordell. He'll be with you on this operation. A rookie, sir? Is this the right time for... It's the right time for you to obey orders, Flight Officer. Yes, sir. See you top, Cordell. We gotta move. I authorized you on this mission because I was impressed by your performance at the bank, Cordell. Don't make me regret this decision. Никога. Now get up there. Слушам. Те е вярно. Айде.
Къде отивам? Борт де хеликоптер. Къде си? Къде отиде тази хеликоптера, бате? Бате ще се качи. Оу, чакай, тук. Тук съм на втория етаж. Адското. Хеликоптерната площадка. Идвам, чакайте. Бате, адското. Не мога. Сигурен съм, че по-големите от вас ще оценят играта. Ще летим. Throttle, Turn, Spotlight, L2R. Сега ще... Така, дигаме се с хикса. Така, Throttle, така. Нямам никаква представа как се кара това нещо. Чакай, насам трябва да хода. Батик, карам! Ето ги, ето ги. Айде. Край. Така, request support. Cruiser backup. Това. Как го правим? Select или това? Select де. Давай, готов си, опъвай шиповете, опъвай ги. О, то мина. Давай следващия. Давайте, следим го. Даже мога леко да кацна. Къде са патрулите, бе? Давайте, момчета, заградете го. Няма къде отиде. Давай, гонят го. Имаме вече една патрулка. Аре, бе, къде са колегите? Дай още един шипове. Айде. Давай, идва при тебе, ти си, давай, пускай, няма къде отиде. Добре, мога да викна още една патрулка, защото то с една не става. Оп, ето ги, оп, хванаха го, бате. Хванаха го, ето го, дръжте го, момчета. Стреляйте. Дръжте го. Айде. Хванаха го. Айде. GG. You're clear to return. Айде, момчета. Адското. Кацаме тук, на хеликоптерната площадка. Професионално. Направо излизам от академията, почвам първи ден, на втори ден карам хеликоптер. Няма какво да кажа повече. Ще ме познаете по делата ми. Това ли беше? Бате? Мой, това беше всичко от демото на The Precinct, или по-скоро на участъкът. Очакваме играта да излезе до края на годината, надявам се това да стане и да продължи. А защо няма Play Game? Я да видим само, искам да видя какво ще стане. Надявам се игришката да излезе до края на годината, ще дадем шанс, може би ще поиграем, стига да видим дали и как ще случат нещата покрай релиза на играта, но наистина много ми хареса. Много ми хареса. Надявам се да ви харесва на вас. Пак ще кажа, по-големите от нас най-вероятно ще свържат много с GTA 2, с GTA 1 дори, иначе, но може би по-скоро GTA 2, защото не съм много наподобява. За по-малките, старт. Окей. Добре.
Мило, ако клипът ви харесва, наставете лайк, оставете коментари, забравяйте да се абонирате за канал, ако искате гледате какво ще случи от тук нататък. За мен е много голямо удоволствие винаги, когато е време да седна да поиграя и да ви покажа някоя нова игра. Така че бъдете здрави, бъдете добри, бъдете отговорни и ще се видим в следващото видео, защото това полицията гледа. Чао, чао!